Слънцето пече. Вие сте в градината си. Мислите, че всичко е наред. Но правите огромна грешка. Грешка, която ще ви струва цялата реколта от домати. И краставици, и чушки. Погледнете отдолу. Виждате ли ги? Малките бели мушици. Това е белокрилка. И тя не е просто досадна. Тя е убиец. И знам какво правите. Бягате до магазина. Купувате скъпа химия. Пръскате. Навсякъде. Мислите, че решавате проблема, но вие го влошавате. Това е разобличението. Тези отрови убиват и полезните насекоми. Калинки, пчели. Оставяте белокрилката без естествени врагове. Давате и цялата градина, а сапунената вода. Приказки за деца. Тя само измива листата. Вредителят остава. Трябва да разберете врага си. Това е биология, не магия. Белокрилката смуче сок от растението. Източва живота му, капка по капка. Но това не е всичко. Тя отделя лепкава течност. Нарича се медена роса. Върху тази лепкава основа се развива черна гъба, съждива мана. Растението спира да диша. Фотосинтезата спира. То умира бавно. В агония. Спрете лудостта. Има решение. Просто. Ефтино. И дяволски ефективно. Това е методът на нашите дядовци. Когато не е имало магазини за отрови, ще ви трябват 3 неща. Запишете. Или просто запомнете. Първо, тютюн. Най-обикновен за цигари. Около 50 грама. Никотинът е мощен природен инсектицид. Белокрилката го мрази. Второ, чесън. 1 голяма глава. Не пестете, смачкайте го. С нож, с камък. Няма значение. Трябва ни сокът и миризмата. Серните съединения в чесъна отблъскват вредителите. Задушават ги. Сложете тютюна и чесъна в голям буркан. Стар, стъклен буркан. Залейте с 1 литър вряла вода. Внимателно. Водата ще извлече силата. Отровата за вредителите. Лекарството за растенията. Затворете буркана. Оставете го да престои. 24 часа. Не повече, не по-малко. След 24 часа прецедете течността. Използвайте стара кърпа или мърля. Трябва ви чист, силен екстракт. Това е вашето оръжие. Сега, третата съставка. Сапунът. Настържете малко. Около 20 грама. Разтворете го в малко топла вода и го добавете към екстракта. Сапунът не убива. Той помага на отварата да залепне за листата и за вредителите. Разредете този концентрат. 1 част от отварата към 10 части вода. Сега сте готови за битка. Пръскайте вечер, когато слънцето залязва. Напръскайте обилно, особено под листата. Там се крият. Не пропускайте нито едно листо. Бъдете методични. Бъдете безмилостни. На сутринта ще видите разликата. Ще видите тишина. Белокрилката ще изчезне. За часове. Без химия. Без да навредите на земята си. Това е силата на старата мъдрост. Простота. Ефективност. Вашата реколта е спасена. Ще имате домати. Ще имате храна, отгледана с грижа, не с отрова. Запомнете този урок. Природата дава и проблема, и решението. Ако цените знанието, което не се продава в магазините, абонирайте се. Има още много тайни за споделяне.